Росен Асенов Плевнелиев. Истински телец. Кой е най-големият проблем в държавата? Росен Асенов Плевнелиев. Боже, слушам и не вярвам на очите. Каква е работата на президента? Доноси, измама, манипулации. Изчезвайте! Изчезвайте! Глупак! Простак с Какво простак! може да ви изкара от кожата? Жена ми. Кой е най-добрият български политик? Росен Асенов Плевнелиев. Абе, знам ги тия работи, бе, господине. Тия работи, които казвате, са всеизвестни и затова не искам да ги повтаря. Аре, изчезвай, бе. Тапанар! Най-омразният ви въпрос. Дали съм послушен? И го казвам в прав текст. Мога да слушам много добре. Няма да се лиша да се позабавлявам малко с български глупаци. За или против Турция в Европейския съюз? За... Позор! Позор! Какво бихте направили, ако ви хванат по бели гащи? Оставам по бели гащи. Позор! Позор! Трябва живи да бъдат опечени и живи да бъдат изяти. Бракът от живелица ли е? Категорично. Трябва да бъдат изселени такива хора. Изселени и въдворени на задължителен труд. Как се печели народната любов? Доноси, измама, манипулации. Аз не мога да разбера. Той на себе си ли е така, не вижда ли какво представлява? Не вижда ли какви идиотщини докарва на България? Та е толкова самодоволен. Най-силният човек в държавата? Росен Асенов Плевнелиев. Аман слънчаса ли маняци в България, бе, дами и господа? Ако Моника Люински ви помоли за работа, бихте ли я назначили? Категорично. Аз обичам да работя с жени. Истеричен простак. Политиката за вас е? Доноси, измама, манипулации. Изчезва от ефира веднага, бе. Тапанар. Партийна слуга. Слугиня. Запейте любимата си песен. На дивана, под юргана, малко коте се свряло, хърка-мърка и така. Боже, слушам и не вярвам на очите.